как сте днес? Днес е понеделник, заведох децата на градинка и съм седнала тук, започвам да си пиша за ново криминално видео. Знаете, аз така обичам да си пиша, да не забравя нещо. И кафенце пих, даже като по чудо цялото го изпих. Ще пробвам сега да си напиша това с случая. Той случай много е интересен, на мен много ми грабна, така грабна ме, защото става въпрос за германец, да, тя живее в Германия, който е изчезнал в България. Безследно изчезнал и все още няма никаква вест от него, така че ви препоръчвам, когато кача това видео с тази криминална история, то не е точно криминална, е мистерия голяма, да отидете да гледате, да видите за какво става дума. И да, ще видя да си направя първо, да си напиша всичко и след това малко да се поуправя и да пробвам да снимам. То днес вали, няма да ходя никъде. Трябва да ходя, между другото, тук да взема един пакет, защото аз и знаех. Бях си поръчала за торти, подложките за тортите и кутии за торти също така. И ето, че отново са ги оставили някъде надалече. Това не е много надалече, но все пак бях написала да ги оставят на комшиите и не са ги оставили, така че трябва да си ги търся. И така, децата са на кита и между другото утре сутрин имаме час с нея в училището й. В нейното училище, тъй като тя, както знаете, е ученичка от до година. До година е първи клас и се записват на училище от сега. Така че имам термин, утре имам час. Трябва да нося ни попълнени документи, трябва и ние да дойде с мене сутринта. Така че стискайте ми палци, аз ще бъда супер притеснена със сигурност, ще си забравя ума и дума. Аз така се притеснявам на такива места. Но да, ще мине. Трябва, така е. Почваме училище, ученичка ще си имам, трябва да минем през това. И така. Ехо, аз снимах вече видеото с другия криминален случай. Надявам се тези дни да мога да го обработя малко, лека по лека така. И... Един час снимах. Надявам се да е станало нещо. Ще пробвам тези дни да го обработя. Вече мога да си свия тук всички работи, с които снимам. И така. Още малко, то стана, колко часа стана? 1:30. Трябва да поизмия малко тук там е. Чини, това, онова. И после ще ходя за децата. Ще дойде Вики, на ние на Гоги приятелката, да поиграя, да се видя, че то навънка вали, времето е гадно и няма да стане да ходим напред-назад. Но ще дойдат вкъщи поне да играят. Опа! Най-накрая. Не можах да си намеря дистанционното за тази лампа. Не знам децата къде са го скрили, какво са направили. Обаче търсих. И... Търсих. И го няма. И между другото, вижте ме мене с тази блузка от Shein. Много е хубава, между другото. Ме ми хареса. И материята ни е лоша. Така дантелено. Хубавичка е, само че е къса. Види ми се малко шкембенцето. Малко шкембенцето ми се вижда, но няма нищо. Ще се преоблека сега, ще видя да измия, както ви казах. И тъй. И така. Имам да сгъвам дрехи, между другото. Доста дрехи имам.
вчера, между другото, готвих сьомга и аз ядох преди малко. Преди да снимам, си хапнах. Я да видя тези деца какво имат тука. Слепинки. Кой имаше рожден ден? Нина. Да. Нина. Нина. Май две са коги. Виж, ти може да са махни. Я, мама. О, штемпел. Лепенка. И това е печат. Виж как е. И друго, какво имаше в турбичката? Цветенца. Той не за ръчичките, мамо. Това е лепенка. Ай, пластилин имаш. Стиц. Стиц. На мен е темпер. Браво. Оле, мале. Happy birthday, Гоги. Няма се. Happy birthday, Гоги. Как е, мамо? Happy birthday, Гоги. Вау. Супер. Къде ще го слагаш, мамо? То не е за ръцете. Това е да го залепиш някъде. На вратата. На моята. От твоята стая, на някой книжка. На моята врата. Или на някой нещо. Някъде. Капизалка. Или на капизалка. Капизалка ли? Или е тук едно. Не, мамо, на секцията. Моля, да, достатъчно лепенки имаше лепен там. Едва му съм махнаха. Ета? Не, казах от твоята стая на нещо. Ета има лепинки. Да, на нас най-накрая ни махнаха скелето, което отдавна седеше вече там разглобено навън. И сигурно ще дойде камион тия дни да си го прибере. Гоги, ти какво правиш? Това на лист. Ела, взем един лист хартия и печата може на листчето. Кой, мама, да ти отворя? Ето и. Ау, ти що си толкова смърсен тук? Тук ми отвори пизалка. Ти пита ли Ния дали може да ядеш тази близалка? Те са го подарили на Ния. Не искам близалката. Ще дадеш? Аз пика пизалката. Не, да го стави готи твоето. Ега тъс. Добре. Това е так не иска. След малко ще дойде Вики, не искам да ми разхвърляте от сега. Моля ви се. Окей. Даже вашата стая малко не е оправена, ама и нищо. Аз ако са тук. Happy birthday. Виж къде е моя мама, не го залепвай там. Виж какво ще покажа. Виж. На твоята раница, нали имаш едно и такова? Hey. И на той зеленото. На зеленото? Виж. Ей, тук мога го залепиш, да си го имаш. И другото. Сложи тук едно, айде. И другото. Супер, ето, вече имаш на раничка. Другото къде? Другото къде? Другото. Къде може другото, не знам. Другото. Помисли. Я да видя с какво сте яли вие. Аз папка. Много ми тежи кутията нещо. Ма е тежка. А, добре бе, малко, добре. Хапнала си двата сандвича. Браво. Гоги, ти какво ще идеш? Близалка с кръставичка. Ай, ще ви го ставя тук. Я да видя на Гогито. Раницата. И Гоги я умае. Я да видим Гогито. Гоги само барбалеска. Нищо не яди. Не много ял. Сандвичите мали и двата сандвича стоят непокътнати бе, Гоги. Защо не си ял? Виждам. Я вземете по един сандвич и зяща. Айде. Мале. Тук ще ги оставя пък. Прибери мамото и малко поразчисти, като дойде Вики да я оправим. Аз съм си запалила свещичката. Тази. Тя мирише на есен. Мирише на тиква. Перфект памкин се казва.
като на тиква с някакво с канела, тиква с канела и такива есенни аромати. И така, аз тмих, оправях, детската не съм правила, макарайте. Иначе тук измих всичко, тук съм си поправила. Ко, мамо? Ей, тук. Добре, я да видим на твоето бурканче с скъпоценни камъни. Там ще залепиш? На капачката или къде? Твои. Кой бе, мамо? Я да видя къде го залепи. Ти тук го лепи и сега вече не лепи. Защото му махна лепилото от толкова разлепени. Вече няма, не може. Тогава няма светолет. Няма нищо. Има усмивка, смайли. Ето. И ти къде? На ние скъпоценните камъни. Това за коша, това за коша. Аз искам с пластили. Много мек. Мек е, защото е нов. Пипни. Супер. Как има да се дигиш? Ако слушате, като дойде Вики, ще извади другия пластили. Как има да се дигиш малко? Боги, дай малко на ния, бе. Те са го подарили на ния. Нина ми го подари. На всички деца. Браво. Току-що си замина Вики и майка й. Както ви казах, бяха на гости и започнах да правя вечерта на децата, че нещо гладнели. Това са сладки картофи, които нарязах. Така и ето, слагам ги в фраера. Само един сладък картоф. Но на ния и се приял сладък картоф. Откъде е хрумна. И ще го направя на фраера. Да видим. И има останал съемка от вчера. Ето. Така че това ще бъде вечерта на децата. Сладка картофа съемка. Някои домаче ще им нарежа. И така. Аз нещо... Никак не съм гладна. Нещо ми е лошо и отново ми се вие малко свят. Ама мерих си кръвното 90 на 60. Пак по-добре от предния път, когато припаднах. Тогава беше не съм много ниско. Въобще, сега ми е смешно, тогава обаче ми беше плачевно. Пипералнята свърши, трябва да пусне една сушилня. И чакам Амазон с едни декорации за една торта, тъй като ме направя торта за тази събота. И тя ще бъде такава торта с космонавти, като от космоса. От космоса торта. С звездички, космонавти, планети и така. Трябва да измисля малко. То ще ми дойде. Ще ми дойде идейката така, като започна да правя торта и винаги ми хрумват така идеи. Тъй, че ще видим. Чакам да дойде. Даже пише, че трябва да дойде след малко. Това от Амазон. Чакайте да погледна. Значи пише... Днес до 22 часа. Нещо се е променило. Може и... Може и да не дойде днес. Да има нещо. Закъснение нещо. Кое нещо? Чак до събота има време да дойде. Аз почвам между два комплекта с такива украшения за торти, защото един пише, че дойде в петък. А на мен ми трябва за събота и си викам, ако случайно не дойде и стане нещо, много късно ще дойде. Така че пишах още един комплект такъв за декорация, който уж днеска ще дойде, не се знае, но до събота има време. И един ще го върна, ако не ми трябва. И тъй. Да измия птиките на децата. Утре за градинката. Да са готови. Богато иначе си взели сандвичите. Днес не знам, май ви показах, че не си беше ял абсолютно нищо от кутията. Той така сутрин, той яде преди да тръгне на градина, яде един круасан, така че явно за това не е имал апетит.
Но сега се го изяде. И даже не знам да ще вечеря, ама все пак. Все пак да им направя нещо да ядат. Да. И така. Утре не знам да ще има време да обработя малко видео. Видеото криминалто. Не знам как се получи. Бях... Не знам. Дано се е получил добре. Картофките са ми готови. Вижте колко добре се получиха. Леко златиста на фраера. Стават супер. Сложих и малко сол и малко зехтин, преди да ги сложа във фраера. И сложих и рибата сега да се... да се топли. И ще хапа след малко. Ауче, вкусно! Мама е направила. Хайде, Гуги! Изморен си много, а? Ще папкаш ли? Гоги изяди един сандвич преди малко. Не знам дали ще яди. Сьомка, рибка, вчера нали папка? И картофките са много вкусни. А, бобче. Кое най-ти харесва? Картофките и томатките и сьомката. И всичко ти харесва? Да. За мен ли ти папкай? Да. Едно картофче с отек. Дай да опитам, айде. Много добре. Вкусно, нали? И аз ги харесвам тези картофки. Да. Как се казва на немски тези картофи? Сюз картофел. Помес. Сладки картофи. Рибката как е? Опита ли? Той ти яде, сумата и бисквити, и туи, и онуи. Но трябва малко манджичка, ма. Че утре ще ходиш на шуле. Утре на училището отиваме да видим какво ще ти кажат. Нали? Утре ще имаме термин на шулето, среща. Там си ни госпожи... Шуле танци? Не. Ще оставим Гоги на градинка. Ние с тебе отиваме на училището. И после? На градинка? После ще заведе на градинка пак, като свършим на училището. Ще те записваме сега на училище. Ще подадем документи. И те са ме чакат, децата на градинката. Ще те чакат, мамо, да. За папкат с мен? Няма, трябва да си закуси вкъщи. Или преди градинката си папкала нещо, защото те вече са минали закуската. Тъй, че ще видим утре как ще направим. Утре искам да папкам тук закуска. Тук закуска да папкаш. Ще видим, трябва да станеш по-рано. Ако ще папкаш закуска от дома, трябва да станеш по-рано. Може да ядеш едно мюсли с мляко преди. Да. Добре, Гоги, пи. Ама, айди да, и да папкаш малко. Я да видим. Виж, опитай. Картофче. Вкусно е, мамо, вкусно е. Къде я отиваш? Искаш да седнеш на стола? Какво сте сложили тук? О, Боже. Айди, качвай се, можеш ли? Да. Гоги, той като маймунче. Само вижте сега, какво прави. Само аз мога тук. Дай да видим как правиш. Майко, аз като го видях за първи път как се качва и... Абе, опасен си ти, бе. Опа! Да. Искаш един картоф. Един картоф. И картоф. Картоф и картоф. Да. Айде. Спирам камерата. Искам да хапате. Добре. Чао-чао. Чао-чао. Добре ли сте всички? Добре ли сте всички?
Какво правите вие? Какво правите? Изкачваме от там. Помогни му да стане. Дай му ръчичка. Боже, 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 полекичка. Не, двамата, не. Айди да посъберете малко. Не. Няма. Няма. Цико харесваме. Айде. Внимавайте. Да не ми ревете след малко. Аз седнах доброволно в едно видео, едно влогче и между другото дойде ми пакета от Амазон, който ви казах, че ми трябва за една торта. И мисля, че не става, тъй като то може и да стане по принцип, но сякаш са много мънички. Едното е така луна, където на снимката беше така луната на тортата. И имаше и този така залепен за луната. Е така. После има едно такова извънземна чиния. Една е такова. Тук има някакви звезди. Тук има още един астронавт. И тук той има два седна, така ли? Този какво държи там? Ръцете са му празни. Тук има една... ето е, това държи явно. Да се е разлепил ли? Ето. И тук има една планета, тук има едно и такова. Това е за ракетата. Това е за една торта, мамо, за една торта. Това е за ракетата отзади. И той? Ама защо са така разлепени? Вау! Всичко се е разлепил. Мази ме. Чудо. Тук е ни топчета. И той беше тук. Мама ще го залепи, мамо слепила, ако ми трябва. И той беше на така. И той? Ще го видим. Той и то се е разлепил, май от тук. Дали от тук? Чакай. Не знам. Не, мой да не е от това. Вау! Готини са, мама, да. Мама ми трябват... Отвътре са яки. Имат нещо... Отвътре са много яки. Като космоса се вижда вътре. Ама не знам дали си не са много мънички за торт. Трябва да... Ще видя. Аз съм. Добре, мамо, сега да... Хубаво суде. Хайде да не го щупим сега, че ми трябва. Защо? Защото е за торта, една жена. За моята торта? Не, една жена иска една торта. За тази събота. За следващата събота. И как се казва? Ми, не знам. За едно момченце. Казаха, на 5 годинки става момчето. Джонатан. Казва са те? Да, Джонатан. Тете? Вие имате ли на грегата някой Джонатан? Не. Добре.